Здравейте, мили потребители на Топаса Майнкрафтърчето, тук с мен е момчил, бехме в един клас. И сега снимам от моят компютър, който сега е на дружба, новият ми компютър. Това е той и сега това строим неговата къща. Така, и тук сега чакам да му порасте, това пак аз съм го построил тук с тези работи. Да, като гледам, даже тук ми е малко по-мощно компютърът на баба, не вярвам. На баба ми компютър е много по-мощен от този. И даже виж с каква графика и пак не ми лаги толкова. Ако направя така просто, още повече няма да ми лаги. Да, ето вижте, още повече не ми лаги. Заради това ще си го върна, така си ми е по-хубаво. Ще се направя на тайни. Не, ще се направя нормално. Ето, нормално. Много хора ме питат как... Добре, никой не ме е питал. Как да направя така, че да видите на кирката или на сета си, примерно. Колко удари остават, за да се щупат, примерно. Това става като натиснете F3 плюс хаш. И, нали, плюс Shift, нали. Цъкате Shift и натискате F3 хаш, като задържате едновременно и Shift-а. Така. Нали, кой става тук, бе? Аз го преместих по-няче. Да. Тук сега с моят приятел прави, нали? Аз знам защо обава ми лагаше много, като снимам. Ето защо ми лагаше много. Нямам Optifine. Тук сега имам Optifine и просто няма никакъв лаг. На мен поне не ми лагва. Сега като снимам много малко ми лагва. Много малко. Да, отскоро не съм правил клипове. Моля ви се, абонирайте се за мен. Така ми помагате да правя. Направи ограда, аз ограда направи, да, само една. Така ми помагате да... Направи ограда, чули? Добре. Така ми помагате да правя още клипове, като правите вие, като се абонирате, като харесвате, като гледате. Може да не се абонирате, но аз ви казвам да се абонирате за мен. Много ми помагате с това. И много ви благодаря, че се абонирате за мен. Сега два абоната имам. Не се очудвайте. Не знам как ще се казва това, нали? Мисля да правя една поредица, но не знам. Може и да не правя. Може и да снимам един клип на Creative, където съм в един сервер. Да. Ще бъде Майнкрафт маратон. Това ще бъде Майнкрафт маратон. Аз бех Майнкрафтърчето, вие бехте с Момчи и Майнкрафтърчето. Коментирайте, абонирайте се, харесвайте, оценявайте и чао!